Малко по малко. Няма на един път, тя ще леля. Картичката, мами, дай ми я. Късай. Еди късай, еди да късай. Много си силен. Това с готките копчета. Точки ли има там? Точки? Я ги преброй. Има ли точки? Това му е реално първият опакован подарък такъв. Олеле! Еди късай, виж. Хайде късай, мами. Това не е много сложно. Оле! Ео, ядеш какво? Я дърпай. Я дърпай тук. Те охвани това. Дърпай. Дърпай. Браво! Я да видим сега. Дърпай хартията. Късай хартията. Така. Олеле! То с подарък направо. Какво ли е това? Да. Ах, че странно нещо. Че интересно. Дай сега да махнем картончетата. Браво! Някаква топка. Просто е така, що ти хареса. Много са мекички.